Патото е по-голямо. И с твоята вълица. Чакай! Дай го! Абе, ти много голямо е! Майко! Колко голяма майките! Дай! Да ти помага, бе! Не, ще скъса. Още му трябва. То не се събирал кепа! Да, той не се събирал кепа. Давай го на тук! Бас! Големия! Ой, зя се го пусна. Отидете, вземете друг кеп. Вървете Някой да бързо! отиде, бе. Вървете бързо! Бягайте! Чакай. Не бе, ще влези в този кеп, бе. Владо, я го такова. Главата му вкара и той ще тако. Бас, големия шаран! То по-голямо от крака ми. А, тате. Моля те! Браво, бе, Вики, браво, бе. Избяга ли? Избяга ли? Къса ли?